Добър вечер, казваме на Иво Караджов от новият отбор на Евмопия. Здрасти, Иво. Здрасти. Как е настроението? Щом сме здрави, сме тук, всичко е наред. Точно така, първи кръг, началото на сезона. Нещо да кажеш за вашия отбор. Вие сте нов отбор в лигата. В лигата сме нови. Играли сме в други лиги по мъничко общо взето. Нямаме някакви кой знае какви претенции. За удоволствие са нещата. Това е прекрасно. Все пак футбол е тук е на аматьорско ниво. Най-важното нещо е да се забавляваме, да няма контузии. Абсолютно. И всички да си тръгваме доволни. Нали? Най-важното. Това е цялата идея. И са очакванията за новия сезон. В смисъл цялостно от към организация, към играчи, към отбори. Като цяло знаем организацията, че тук е на най-добро ниво. Затова сме и тук. Очакванията са да продължава така. Всички сме здрави и да си правим наистина удоволствието. Благодаря ти, Иво, и успех ти пожелавам. Всичко най-добро. Благодаря.